128 баници бяха представени по време на празника на баницата в едноименното село. Тестените изделия бяха приготвени от майстори от 15 населени места в община Враца. Масите в читалището в село Баница бяха красиво аранжирани и отрупани с традиционни и нетрадиционни вкусни печива. 4 бяха категориите, в които се състезаваха баниците – солени, сладки, смесо и баници от село Баница. Всички майсторски извити и надиплени баници бяха оценени от жури, чийто председател тази година бе шеф Любомир Тодоров. Той от Враца и е завършил професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство, а в момента е главен готвач в столичен ресторант. Ами тази година доста интересни баници виждам. За мен винаги така най-са ми допадали солените баници, но днес ще трябва да оценим в три категории. Най-важно за мен ще бъде вкуса и разбира се това дали самата баница е добре направена. Говоря като дали е длетава или не, или в смисъл има много компоненти, които са важни за една баница да бъде хубава. Ще бъдем абсолютно безпристрастни. И малко ще не се затрудним, тъй като баниците са доста, но смятам, че ще успеем да се справим и да изберем най-хубавата. Какъв е универсалният съвет, за да стане една баница наистина вкусна и хубава? Универсалният съвет за мен е, когато една баница е направена с любов, първото, и второто е, когато е направена от баба. Членове на журито бяха Петя Янчих, преподавател в гимназията по търговия и ресторантьорство, и технологът Николинка Бозовска. Как точно ще бъде направен изборът при толкова много баници? Ми първо ги дегустираме, след това оценяваме и по външен вид, като минаваме по масите, следиме, преценяваме коя е по-колоритна, по-добре изпечена, по-оригинална на външен вид, като има и такъв критерий за оригинална баница. Дегустират се и ако съответства вкуса с външния вид, класираме баницата. Какви нестандартни баници сте опитвала? Ами най-нестандартната баница, която съм опитвала, това е баница с сладко диви ягоди. Нещо, което е невероятно на вкус и на аромат и по-вкусно нещо не съм опитвала. Майсторите на вкусните баници споделиха, че празникът е хубав повод да покажат своите стандартни и нестандартни рецепти. Донесли сме 4 баници, от които 2 са ръчно изработени с теглени кори с сирене. Едната баница ни е пак с сирене, но сиропирана. Също теглена баница. И другата баница ни е ветрило с малко по... различен вкус. С интерес и с охолство обичаме да си с ръце да си произведеме всичко. Така че просто не е задължение, а удоволствие да направиш една баница и да седне спокойно твоите близки да хапнат от нея и да усетят вкуса. Вашите внуци проявяват ли интерес, помагат ли? Моите внуци съм ги захранила, защото съм ги отгледала още от малки и съм ги захранила с тия баници и сега ме опрекват, защото са пълнички и баба е виновна за това. Обаче много обичат моите баници. Авторите на най-вкусните баници бяха отличени. Кметът на Враца Калин Каменов връчи и парични награди на трима майстори на тестени изделия. Това са Вероника Антонова от село Баница, Марияна Цекова от село Голямо Пещене и Калинка Огнянова от село Бистрец. За доброто настроение на всички присъстващи бе подготвена празнична програма.